храненето на хората ръща отдавна е призната като много полезна и вече е доста предпочитана. Експерти смятат, че тази зърнена култура е много подходяща за фураж, особено в свиневъдството. Изследване, проведено в Университета на Хановер, показва, че свинете много добре приемат ръжта като съставка на фуражните смески и я оползотворяват изключително ефективно, т.е. превръщат я бързо в мускулна маса. Освен това, в ръжените зърна има голямо количество баластни вещества и уникални характеристики на химическия състав. Вложени в фуража, тези зърна имат благоприятно въздействие върху чревната флора на животните, като предотвратяват, например, инвазия от салмонелоза. Смята се също така, че ръжта има положителен ефект върху поведението на свинете. За целта на изследването, учените са започнали да хранят едномесечни прасенца с различни дажби ръж. В началото на 4-седмичния експеримент, животните са тежали около 16 кг. Проучено е как се отразява ръжта върху общия прием на храната и други параметри. Изследователите установили, че дори при 69% ръж във фуража няма отрицателен ефект, а младите свине бързо са свикнали с дажбите. На втория етап от проучването е изследвано и въздействието върху поведението на животните. При теста са използвани 288 мъжки свине, половината от които през цялото време са получавали фураж с голяма доза пшеница, а другата група е хранена преобладаващо с ръж. Първоначалните резултати показват, че хранените с ръж животни са много по-спокойни и много бързо трупат телесна маса.